very nice, very good initiative, very good idea to do it. Do appreciate it. Тази инициатива, защото това е един от най-големите български празници. И когато човек е в чужбина, понякога се чувства много самотен, на този ден, ако няма с кого да го сподели. И затова днес решихме да го споделим с всички в центъра на Копенхаген, да не е малко по-неща. Самият жест да подариш мартеница всъщност дарява така едно усещане за топлина и радост в хората. Честита Марта!